отстраня освен. Значи ти каза, са, връщаме се тука. Продължаваме си. Ти си голям изнудвач, ей там. А! Той мръсно. Той нещо ме уби преди малко. Ей, идвай. Дай, ти копай отясно. Кога смятам меча да си изключи. Отясно копай. Аре копай, бе. Ляво, отляво копай. Аре копай. О, кумши. Чакай, чакай, че кумшите просто ме радват от всякъде. Аз дори не копая, нали знаеш, аз смятам меча и те за си изключи. Добре, аре, копай. Чакай, мисля, че идва. И аз пръда копаеш. А, не, той е от кумшите. Аре, бе, вата, взем си. Опари, бе, копая, бе, и... Иии, чек. Абе, нали моята биеш по-бърза, бе? Защо твоята по-бързо купае? Ти по-бързо купаеш. А, по-бързо. Ако не си забелезал, погледни. Аааа, кумшиите са просто екстра. Бе, за първ път от 10 години някой кумша да прави ремонт. Точно когато снимам. О, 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 о! Заби ми. А, не, долу сме, бе. Да взема ли този копар тук? Копар, омага. А. И вие чувате тази невероятна музика за ушите, която е много добра. И ще ни съдят за копирайт, защото някой друг сигурно има клипчика. Му бърам, че бор машината. О, си едно някой има диария направо. А! Е, бата. А! Как можа, бе? Стига, бе! Събери та сурда там. Ааа, ти отли си, за какво ми? Не дай те, дай маме. Аре, бе, и да му са ни види. Ааа, аз карах късмеш от панагов. Питах се да падна на пажната и аз нямаше да умра, обаче тъпото ти прилепче, което ти удраш, има босна. Ми, аз си намерих сърчице тука. Аз си намерих сърчице тука, не знам за тебе. Аре, бе, и... Их. Ти, оп, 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 оп. Махни се от тука, бе, и... Май не занимава се, отворя касачката от тебе, бе, бъкук. Тъп, смотан. Мърша, бъкук. Мърша. Майка ти, мърша. Аре, бе, искам я сърчице. Спарко! Кажи. Нали не си го щупил още? Аз го използвах вече. Майка ти. А ако намериш ли нещо да е за мене, моля то. Защо? Ми, защото аз, че колко сърце имаш вече? Пет. Едно. Как едно, бе? Смисъл, не, бе, общо колко са ти, бе? А, ми... 120 кръв, бе. Е, 6, диме. Да. Ми, ай следващо е за мене, да мум да съм с някаква кръв. Ох, бъркаш ме в душата, бе! Да ти са не види букука със етки, бе! Ааа, не, брат! Не знам какво ще ме направя, бе, майка ви! Бе, ти дечи са точно до нас тераса, а пак тераста ми е отворена в момента. Бе, нещо спряха, да не ме разбраха, бе! Бе, някакъв са хили от отвънка, не бе! Аз засмея със сълзи, бе, брат! Не бях аз. Ти имам кумшит. Ако питат нещо, не бях аз. О, мога да направя статуя. А, армор статуя. Да направя ли, бе, пич. Да направя ли, бе. О, е, майка. Какво, бе? Ко са хилиш, бе? Шушумига, бе? Не са спря, бе. Ей, цял живот. Не са спря. То бива, бива, ма то ти. Малко торчеве да направим. Свинска каса. Добре, това означава в превод. Не, свинска банка, много скоро. Пиги банк. Да, то това значи. Свинска каса. Хи-хи-хи! Бъй, някакъв отвънка са хили дебилско просто. Искам само да ме видите пишната прическа. О, е, не съм ли...
Прическата е като на Елвис Пресли, няма значение. Елвис. О, зайчета, къде си ги взема за любимци, бе? Трябва ти морков. И откъде го взема то с морков? От газа след да го изваря? Не, не е добавено в играта още. What the fuck? В смисъл добавено, обаче не е добавено на опция за взимане. Ай, ще давайте това. Аз съм господаря на света. О, син слайм. Бах ти бързи ти... Ох, моя човек почна. Давай, давай, давай. Компилация трябва да съм направя. Ти просто не. Аре, бе, изкачвай се ти по-бързо. Ох, ти беше като диария. Конска диария. Диария. Чуваш ли го? Чувам. Отвратително е. Съседски, не знам вечерта, не знам, не знам. Днеска ми е първият ден от ремонта, не знам до вечера, ако ще правя. О, бах ти пони. То спойна, че е като човешка глава направо. О, така се бил, изглежда. Давай, давай, бръкни по-дълбоко в моята глава, с то стъпа музика. Ааа, ще се напикам, че. Защо? Да, я знам. Смея си супер много. Ко хлопа ти, бе, ей. Мандала тъпи. Ой. Ааа, ще хлопа пик. Ай, снимай ти, бе. Ааа, отивам на пикам, бе, сайд. Аре, снимай. Нямам памет, е сайд. Ай, следващия епизод снимай. Ху, отивам на пикам. Хуа-хуа, той отиде да пика. Вау. Са пишеш, бе. Братвата ми! Аааа, кумшиите пак! Уникални са просто. Ще ви говоря по-силно за да ме чуете, защото тези кумши са уникални хора. Аз ги уважавам. Не, базикам се, не ги уважавам. Дори не ги познавам кои са. Виждам ги за пръв път в живота си. Пак ли слайм, бе? Ей, ей, пак почнаха, бе! Няма спиране, не, не, не. Тото е просто... Това просто не, не, ти не са хора, ти са чудовища просто. Аре, качвай са и ти, бе. Ти не са, ти не са хора, бе, Спарко, ти са... Ти са някакви създания странни, дето. Тера ли ли още играй? Дай, снимаме, тихо, че комшиите ма побъркаха тука. Абе, знак, аз това го чувам даже в кенефа, бе. Кое, бе? Брррррр. Аз стигнах до пустя.